Whole Hanta Partnership е семейен бизнес, разположен в Южна Англия. Ние сме един от най-големите производители на меки плодове в Обединеното кралство. Продукцията ни от малини, ягоди, боровинки и капини е сред най-добрите. По време на бърнето на реколтите за нас работят около 2000 човека. Стремим се да привличаме правилните хора и да се грижим за тях по начин, който им позволява да израстват и да искат да работят отново при нас. Повече от 70% от нашите работници се връщат обратно всяка година. Whole Hanta Partnership е собственик на 6 ферми, 2 от които са стъклени оранжерии. Преди пристигането ви ще бъдете уведомени къде ще работите. Но тъй като работата зависи от сезона и климатичните условия, е възможно това да бъде променено. Основната работа, която предлагаме, е сезонна и зависи от времето. Събирането на реколтата започва през април и продължава до ноември. Голяма част от нашата продукция е под парникови оранжерии. Предоставяме помещения за живеене, в които да се чувствате уютно, да срещнете нови приятели, да изживеете незабравими и запомнящи се моменти. Имаме възможност да подслоним всички наши работници. Настаняването е в каравани, в които живеят 6 човека. Те са оборудвани с баня, тоалетна, всекидневния и кухня. Обзаведени са с мебели и приспособления за готвене. Възглавници, завивки и прибори за хранене ще ви бъдат осигурени. Всички ферми разполагат с безжичен интернет, зала за развлечение, спортни съоръжения с футболно и волейболно игрище. Както и спирално помещение. Обръщаме ви внимание, че трябва да останете във фермата до края на работния ви период. Ако желаете да си тръгнете по-рано, предварително трябва да обсъдите и съгласувате това с нас. Необходимо е да набавяте и готвите храната си сами, както и да пазите жилищните площи чисти и подредени. В офиса на фермата ще ви помогнат да поръчате храната си по интернет или ще организират транспорт до местния супермаркет до 3 пъти седмично. На някои от фермите имаме хранителен магазин с богато разнообразие от източноевропейски храни. Всеки плод, отгледан от нас, трябва да бъде внимателно събран, за да сме сигурни, че ще достигне нашите клиенти в перфектно състояние. Затова имаме нужда от хора, които да се грижат за растенията, да събират продукцията, да я пакетират и транспортират. Основният тип работа, която можем да ви предложим, е бране на плодове на полето или в стъклените ни оранжерии. По време на престоят ви има вероятност да извършвате и други селскостопански дейности, като садене, плевене и разсаждане. Освен основната работа, която предлагаме, имаме и позиции за хора
със специфични умения, като трактористи, мотокаристи, шофьори на автобуси и агрономи. Whole Hunter Partnership е мултикултурна организация с работници от много различни националности. Взаимен респект се очаква на всяко ниво. Дискриминация не се толерира. Всеки сезон разполагаме с много работни места и целта ни е да наемем, развием и обучим кадри, които имат амбицията да бъдат най-добрите мениджъри и агрономи в Великобритания. Гордеем се с факта, че инвестираме в развитието на нашия персонал, предлагайки му богато разнообразие от курсове и обучения. Голяма част от нашите ръководители са започнали като берачи, били са насърчени и са се издигнали до управленските позиции, на които се намират сега. Горди сме и от екипа, който сме разработили през годините и сме ангажирани той постоянно да се усъвършенства и расте. Опазването на околната среда е друг наш важен приоритет и качествената ни продукция се произвежда по методи, които я предпазват. Правим това, като свеждаме до минимум дейностите, които й въздействат неблагоприятно, оптимизираме използването на енергия и вода и използваме възобновяеми енергийни технологии. Работните дни и часове, които можем да ви предложим, зависят от вида на реколтата. Обикновенно от вас ще се очаква да работите 6 дни седмично, между 6 и 10 часа дневно. Трябва да сте мотивирани, работливи и с желание да постигате поставените ви цели. Работа във фермата през следващия сезон ще бъде предложена на работници, които се представят над установените ни стандарти. Заплащането е на индивидуална или групова норма. Това означава, че колкото повече наберете, толкова повече ще заработите. Нормите варират в зависимост от реколтата и климатичните условия. Променят се ежедневно. Добрите ни работници могат да заработят между 350 и 400 британски лири на седмица. Разлика в заработките трябва да се предвиди и очакванията ви за доходите в Великобритания трябва да са реалистични. Поради климатичните условия и промени, събирането на реколтата може да започне по-рано или по-късно и да е с различна от очакваната продължителност. Нашата цел е да ви предложим достатъчно работа по време на престоя ви. Усърдна работа без развлечения е формула за недоволство сред работниците. Желанието ни е да направим времето ви прекарано при нас възможно най-приятно. Затова имаме персонал, който да се грижи за вас и да ви помага в случай на нужда. Организираме социални събития на всяка ферма всеки месец. По време на сезона ще имате възможност за невероятни преживявания заедно с приятелите си. На всяка ферма се провеждат годишни фестивали, както и партита и барбекюта. Предлагаме и организирани посещения до забележителности. Любителите на спорта ще могат да се включат в спортните турнири. При пристигането си в Великобритания е необходимо да си отворите сметка в английска банка. Офисът във фермата ще ви помогне в този процес. Вашите заплати ще се превеждат всеки петък директно в банковата ви сметка. Ще ви бъдат удържани данъци и социални осигуровки. Необходимо е да донесете поне 150 британски лири.
Това ще е достатъчно да покрие пътните и ежедневните ви разходи, докато първата ви заплата бъде преведена във вашата сметка. Всяка седмица ще ви бъде издаван платежен фиш, а достъп до него ще имате чрез системата MyPay. Той ще показва заработката ви за предходната седмица от понеделник до неделя, както и удръжките ви за наем, данъци и осигуровки. Ще може да видите и детайлна информация за надниците ви за всеки ден от последните 4 седмици. Съветваме ви да си отворите електронна поща, за да може да ви регистрираме в системата. Whole Hunter Partnership е семейен бизнес, отдаден изцяло на работата си. Продукцията ни е с високо качество. Управляваме фермите си честно, почтенно и с респект един към друг и към заобикалящата ни среда. Пионери сме във внедряването на устойчиви и балансирани селскостопански технологии. Екипът ни е в основата на това, което правим. Очакваме с нетърпение да станете част от него.